Днес другите момичета се тръгнаха за България, ние с теб и останахме, понеже заминаваме за Нови Сад утре за Exit фестивала. И затова днес решихме да си направим малка разходка също из Белград. Почни от цветята от градинката. Те ни цветя. Е така, ти трябва да станеш отблизо. Няма да стана, мързим. Това в момента е храм паметника Свети Сава в Белград и ние с Тефи се чудим дали да влезем. Ще влезем със сигурност. Много е пусто тук наоколо. Имам чувство, че се намирам не в центъра на Белград, а в Раковски. Даже е там току-що спряха и фонтаните. Стефи бяга от мен, е вижте къде отиде. Щяла да си ходи сама в Нови Сад. А? Що бягаш бе? Исках да се скрия от теб. Да се скриеш на това поле. Исках да отида да ям вече, че ти няма да ми дадеш да ям. Тук какво пише? Забранено свободно кретание паса. Това значи, че не можеш да пасеш ли какво? С Тефи се озовахме на Скадарската улица. Това е нещо като креатив дистрикта тук в Белград и ще обиколим да видим дали има нещо интересно за хапване, защото се ние пак огладняхме. Пица! Тук има всякакви ресторанчета, сувенирчета, малки кафененца с много цветя. Ето сега преди малко минахме покрай едно, което цялото беше с висящи сакси, муловки или... Добре, може да не са били муловки, някакви там цветя, които аз не съм запознат. Може би бигони и мушкатота. А, още едно. Винаги, когато отида да разглеждам нещо в някоя друга страна, столица, винаги му правят ремонт и има някакви кранове и са го облицовали с мушама. Вървим си из центъра сега на Белград и забелязваме, че са започнали танците на народите и ще изчакаме да видим дали българския екип ще мине също от тук. Стефи, коя е тая река? Дунав. Стефи ми каза, че искала да лови риба и тук има две въдици, те са заредени. Аз съм си хванала най-голямата риба. Какво искаш да кажеш, че си хванала най-голямата риба? Ти си най-голямата риба. Аз съм акула, не съм риба. Пази се, пази се. Ако не ме слушаш, а те бутна. Аз ще кача. И ще ти кажа тогава пътни. Белград се оказа един доста интересен град. Сега последната ни спирка е в едно търговско център, че Стефи каза, че иска да го посети. Иска шоколад. И след това се прибираме в хотела, защото утре ни чака Нови Сад. И ето вече дойдохме на фестивала, намираме се на Exit и сме с нашото крю тук на Nix Bulta за красота, който е доста шарен, както виждате. Стефи, да! С нас тук си казваме здрасти. Това са нашите приятели от Хърватска. Jay Makeup. It's me. И други хора, които може би ще видите до края на вечерта. Да. Но за сега това е. Изчакваме да започнем партито, да има много готина музика и да се забавляваме. За пиене нещо. И пуканки видях я там. Имаше пуканки, само като ги помирисах.
че един малък фестивален град, ние сега ще се разходим да видим, има разни неща за ядене, има... има нещо интересно, а не това са цигари. Сега влезахме в един огромен зелен тунел, не знам къде ще ни отведе, най-вероятно отива към главната сцена, никаква идея няма. В момента се намираме в VIP секцията на фестивала и след малко се надявам, че самото парти ще започне. Успях да си намеря нещо безалкохолно за пиене, което се оказва подобно на нашата фанта, но стилките изглежда все едно аз съм я правила в долнопробен DIY. Имаме комари, тук почкаме хапът вече по ушите. Най-накрая започва, вече ми се изчака чукалото да чакам, но сцената се свети. Сега правим малко снимки за Nix в техния сайт. Трябва да просто да си вървим по улицата, а те ще ни снимат с... Ето тази камера, това е техния камерамен. Стефи, покажи си липсовете. Ти снимаш? Говоря си някакви глупости. Хай! I'm talking глупости. Глупости, I understand. I understand. И сега сме в Нови Сад, между фестивала имаме малко време да отдъхнем и да разгледаме града. Има доста интересни места по главната. И да си направим снимки. И да си направим снимки къде са получливи, къде не чак толкова. Но няма значение, важното е да разгледаме и да видим интересната архитектура. Всеки момент започва и Джейсън Дерул, който ще удари по тази лелка една шапка от вас, защото тя минава и се ударя в козърката ми, ама тука па! We'll be right back.
И това беше всичко от нашето приключение в Сърбия. Надявам се да ви е харесало. Аз съм благодарен страшно много на Nix Cosmetics, които ни изпратиха там и имахме възможността да преживеем всичко това, което видяхте в последните два влога. Не ме гледайте, че съм изгорял като простак в момента, защото снимам този завършек на влога след две седмици. Не сме вече в Сърбия, на море сме. Аз сега искам да ви покажа нещо, което направих специално за вас, и то е моя дневник. Това всъщност е твоя дневник, защото той вътре е празен и се очаква вие да го попълните с вашите истории, с нещата, които вас ви вълнуват. Дневника не се продава, не може да го намерите в книжарниците. Просто с Egmont решихме да направим няколко бройки, с които да изненадам и да зарадвам някой от вас. А сега, ако искате да спечелите един такъв дневник, просто трябва да ме последвате в Instagram и да напишете коментар под една снимка. Ще оставя долу в описанието линк към снимката. Ще оставя също и тук на екрана Instagram профила ми, който да последвате. Така, ето тук сега може да видите едно видео в канала на Nix, което направиха от фестивала, от преживяването там. Отидете, гледайте го, с Стефи сме там. От тук може да се абонирате за моя канал, а от тук да си поръчате книгата ми Невидим. Това беше всичко от мен за този влог. Малко дългичък стана, но се надявам да ви е харесал. Ай, чао!